Така, сега ще тестваме стабилизацията на телефона, защото вчера ми се стори, че няма стабилизация, но после като изгледах видеото, видях, че всъщност има стабилизация. За да сме по-сигурни, сега ще повървим по софийските улици. Грее слънце, много е хубаво времето. Ето го 7.2. Мисля, че телефонът все пак има електронна стабилизация. И ще разберем, като изгледаме това видео. Сега, докато ходим и гледаме екрана, ми се струва, че се клати, но вчера по същия начин ми се стори, че се клати и затова казах, че няма стабилизация. И като изгледах после видеото, видях, че всъщност много гладко и плавно върви, без клатене. И тая русата щеше да се бутне в мене. Две по. Тук всичко е затворено с лентички. Няма коли. Полиция има там и е там отпред. Най-вероятно заради изборите, които са днес. Няма да правя много дълго видео. Просто малко така, докато се разхождаме тук, да се види каква е стабилизацията. Че вчера походих малко, просто снимах повече природата, а сега малко по улиците, докато ходим. Времето е чудесно. 27 октомври 2024. По новото време. С един час назад. Слънчево, топличко, може би към 20-21 градуса. Ето, има хора по къси гащи, по тениски. Между другото, сега ще кажа и още една полезна информация. Днес обиколихме доста магазини за телефонни аксесуари с идеята да намерим гръбче за този TCL 50 Nextpaper 5G, но в нито един магазин няма гръбчета, което не е очудващо, когато
Един апарат е нов. Ето сега директно срещу слънцето. Случва ми се и за други марки телефони да няма, когато са нови модели. И за Motorola, и за Samsung. И тогава AliExpress е спасял положението. Но също няма и зарядно в кутията. Сега, разбира се, оригинално зарядно от никъде не можеш да намериш. Но имаше други варианти. Във всичките магазини, където продават аксесуари и гръбчета и кълъвчета за телефони, най-евтиното, което видяхме, беше 30 лева, 35 вата. Този ти си поддържа 33 вата максимум. Интересното на това зарядно беше, че има две букси. Type-C и Type-A, което е хубаво. Какъвто кабел имаш под ръка, винаги може да ти свърши работа. В един от магазините видяхме друг тип зарядно. Две букси и двете са Type-C. Обаче на единия порт зарежда 35 вата, на другия 18 вата. Ако не бързаш и си оставаш телефона за през нощта, 18 вата е по-добрия вариант. Няма нужда да блъска здраво 35 вата. Но това зарядно струваше 50 лева, което беше доста пари. В третия магазин зарядното беше 35 лева. Но преди малко на една слънчева пейка намерих мисля, че много добре се вижда. Да, преди малко в AliExpress намерих за $3 65 ватови зарядни, пак с два порта, Type-A, Type-C, и поръчах още едно, то беше там за $6 и нещо, пак с два порта, Type-C обаче. Единият порт е 35 вата, на другия порт е 18 вата. Така че за $10 човек може да си вземе по-евтини зарядни, ако не му се дават много пари. Само трябва да изчака 2 седмици, докато дойдат зарядните. Също така поръчахме и кълъвчета, задни гръбчета и други неща си поръчахме, разбира се. Не само за този телефон. И 60 ватово wireless зарядно за $10. Така че очакваме пратката след 2 седмици. Добри отзиви прочетох от хората за тези зарядни. Ще ги тестваме. Да, и продължаваме да се разхождаме. Мисля, че вече е много. Я да снимаме тук нещо по-близо.
Другото, много хубави цветове вади този телефон. Екрана много хубаво предава. Ето, златна есен. Тестваме сега HDR. По-светли обекти, където грее слънце. Надолу по-тъмни обекти. И тук едно изсъхнало грозде, което не е имало кой да го убере. И то се е скапало. Я да го видим сега това грозденце. Вкусно ли е? Много е добро. Как никой не го е брал? Ей, тук никой не го е брал. Гледай какво става. Ами това е. Спираме видеото и продължаваме да се разхождаме. Дали ще качим видеото в YouTube? Ще преценим след като го изгледаме. Айде, стоп!